Здравейте, хора! Аз съм Иван и днес като кръщ направим видео, в което ще играем Clash of Clans. Това зажля малко съм на микрофона. Да, и така при мен Анастази и доста хора. В момента е 2:30, ако не вярвате. Ще играем Clash of Clans, сега и стигнахме. Сега и стигнахме играта и ще... Мисля, че ще почнем поредичка на нея. Да. Окей. Отново сме двамата, отново двамата ще правим на видео. Да. Няма да се върши, защото сме ред. Няма да се върши ти. Иван е играл преди тази игра. Да. Аз не съм играл за това, че не знам как да играя. Той ще снима на тази игра по редите. И надявам се да ви хареса. Доп. Ох. Си дева, нали? Да. Я. Проси. Да, да му спомня какво да ви кажем просто. Аз съм малко толкова на фейсбука и видях на Ясник. Да. И да, изначално да знам малко е тъпо, но ще запазваме да с двата магиосника, това ще ни помогне много. Вече трябва да имаме диаманче, защото му мързе. Чакам. Добре и... Така. Но аз, нали, от моя телефон. Уай, гейминг квит. Уф. Трябва да напишем. Не, знаеш какво? Просто пиши твоето име. Ти играеш на тази игра. Добре, добре. Ти играеш на тази игра, че пиши твоето име. Пак и стъснеш, не? Да.
Така. Ти човек му нападна или... Това е... Нека да видим. Дали се справим с двама уизарда и трима такива? Бихме ги си гледам, че не казваме какво, че не говорим, но няма какво да говорим. Но не, ме се спи леко. Къде е, дами и господа? Така, какво е гърдахме? Кема... Какво е това? Да. Някой си извърти на видеото ми покажа. Тук е Настас. Да. Къде му господа? Първото ни видео на Clash of Clans. Много сме добър гледане. Другото видео сигурно ще е малко по-задобрение. Задобряли. И да ми, благодаря, че не гледахте. Аз бях Иван, тук при мен беше Настас. Не забравяйте да дадете лайк, че не е това. Не забравяйте да абонирате, ако ви харесва видеото, споделете с приятели. Да. И не забравяйте да се абонирате. И не забравяйте да се абонирате за още клипчета и много други работи. Сигурно ще има още клипчената игра. Да, и разбира се. Както винаги. Да. Чао.